Здравейте, приятели! Поредната пратка от братския китайски народ, този път изпратена от Сингапур, оценена на едно доларче, което естествено не е вярно. Адаптери, някакви кабелни адаптери или така пише поне. А всъщност вътре са... Няма нищо. А всъщност вътре са запалките. Сега, интересно е да видим тези запалки в какъв вид пристигат. В... За сега здрави са. Така, има някакъв луфт на тази. Специално трябва да разберем къде е луфт. А, работи. Вижте ли как нагрява. Ето. Окей. Тази е окей. Тази. И тази нагрява. Чакайте така. Виждали се? Тук е светът. Така. Тук е зареждане. Добре са. Тази. Нагрява. Така. USB-то е здраво. Тази. USB-то е здраво. Нагрява. Уоу! Между другото, доста сериозно нагряват. Пуснал съм осветлението на камерата, но ето и няколко секунди работят и след това изключват. Да знаете. Ето, сега нагрява. Извинявам се. 10 секунди, може би 10 секунди, да, изгасва. Явно, за да не прегрее. Ме е добре, доволно. Две черни, две бели. За палки. До нови срещи мога да ви пожелая. До следващото видео. Абонирайте се за каналчето. И следете новостите. Чао, чао!